Факт е, че диалога е важен и доказателство за това е съществието поне на една трета от председателите на комисии, на постоянните комисии в Общински съвет, мои колеги, които тази вечер са тук, и аз специално искам да благодаря и на тях, и на колегите общински съветници от различни политически сили. Тоест, ние самите в Общински съвет търсим решенията през диалог. Разбира се, има много критика, която с основание се посочва, особено от професионалистите, но ще ми позволите да кажа, че в последните години успяхме доста да променим и да разчупим статуквото и да направим промени, които дават надежда, че връщане назад няма да има, който и да влезе в Общинския съвет. София има това предимство, че в града ни беше и винаги е бил този най-активен, най-бурен, най-нетърпим към несправедливости град. И София в същото време има възможността всеки един от проектите да бъде обсъждан, да бъде дискутиран, и то много ясно, много публично, включително пред представителите на медиите. Така че имаме и тази отговорност да покажем един процес, един път, който дай Боже да бъде припознат и от другите български градове. Ясно е, че колкото до активната гражданска позиция, има някои неща, за които можем да бъдем още сега наясно, че няма как всички доклади в Общинския съвет да бъдат на 100% достъпни. Там се съдържат лични данни. Това е нещо, което Столична общински съвет трябва да си дава сметка, както и ние като граждани, защото ние сме преди всичко такива. В определени различни моменти от своя живот имаме възможност да бъдем по-малко или повече отговорни към процесите в града ни, но всеки един като граждани от нас има отношение към града си и той има своите отговорности за това в каква степен демократичните процеси се развиват. И аз искам съвсем искрено да споделя с вас, че съм доста надъждена от това, че демократичният процес в нашия град има своето развитие и за това има принос всеки един от нас. Хората, които критикуват, хората, които обаче в същото време имат и конструктивните предложения за това как да направим промяната и подобрението. Аз също бях подготвила на презентация, очевидно няма да има възможност и време. Да, няма смисъл вече, достатъчно дълго продължих другите презентации. Някакси това като регламент не го бяхме подготвили в началото, но искам да спомена два конкретни примера. Септември месец миналата година един от нашите международно признати визуални артисти Кирил Кузманов ми се обади много тревожен с това, че минавайки покрай ремонта в Централна гара, вижда пластиката на професор Кирков буквално разпиляна и невъзвратимо невъзможност да бъде възстановена. Това беше един повод, който ни даде възможност да обсъдим с него и неговите колеги как можем да направим предотвратяване на всички тези практики, които са съществували, защото очевидно е, че няма такъв разписан механизъм в годините, когато аз, примерно като директор на училище, тръгна да правя ремонт в моето училище, има някакви художествени елементи, какво правя? А, Б, В, към кого се обръщам, коя институция е отговорна и как можем да запазим наследството в града си и как можем да подобрим. Тогава това беше повод да конституираме една много голяма работна група. В нея виждам участници, които са тази вечер тук на дискусията. И тази група направи анализ на съществуващите нормативни документи, които и представители на група Град се включиха много активно в изработването на промените в тази наредба за паметниците и паметните знаци. Днес имаме факт,
решение, което мисля, че всеки един от нас трябва да бъде вече малко по-спокоен за това, което може да се случи. Първо, конкурсите бяха изведени като процедура със специална глава, която присъства в наредбата, както четем за първи път, и то е благодарение на това съвместно, тази съвместна подкрепа и партньорство. И второ, се конституира така наречен експертно-художествен съвет, който за първи път припознава практиката, за която говорим. Това да бъде интердисциплинарен съвет, в който гледните точки на историци, на културолози, на архитекти, на визуални артисти, да даде най-добрата гледна точка за това какво може и в каква степен да се намесваме в града и как даденият елемент ще се отрази като цяло на въздействието в нашия град, включително и социално-икономическата обосновка. Това обаче продължи като процес близо една година. Затова казвам, че независимо от желанието ни на всички да се случват много бързо нещата, има нужда от време, така Захария също го споменава в своята презентация, не могат да се случат някои неща веднага. Да, грешки се случват бързо и те много бързо стават видни, но особено когато са допуснати тези грешки и в по-далечното, и в по-близкото минало, това ни прави още по-отговорни да бъдем много, много внимателни към този процес. Ще си позволя също така да не се съглася и с нещо друго. Няма обсъждане, което да най-довело до промяна в това, което първоначално било представено. В разбирането за това... Няма такова обсъждане, което да най-довело довело до промяна. Смешно, не смешно, факт е, и аз пак ще кажа, че благодарение на активната гражданска позиция бяха променени проектите, които виждаме и се случват в нашето ежедневие в Централна градска част. Сега, това, че процесът не е този, за който видяхме съответните стъпки и изпълнение, това е нещо, което също се опитваме и вече повече от година и половина подготвяме за развитието на пространството в женския пазар. Може би е добре да кажа, че... Извинявайте, не женския пазар, а пазара Иван Вазов. Може би е добре да спомена и това, че приложението на една практика навсякъде повсеместно също не може да бъде гарантирано. Затова е важно да имаме пилотните проекти, които да експериментират, които да покажат, особено хората, които са живяли и работили, били са експерти и в чужбина, и до днешен пътуват и се връщат тук, да могат да опитат и да адаптират към нашата среда. Ние имаме вече разписаните стъпки и механизъм за промяна на средата в пазар Иван Вазов. Аз се надявам много скоро, защото Столичен общински съвет има своето решение и възлага това на една такава мултидисциплинарна група, която се ангажира, която разработи този процес, това да можем да го наблюдаваме всички и да анализираме на всеки един от етапите как се случва в наши условия. Ще спомена и това, че важно е в обсъжданията да не подминаваме интереса на групата хора, които живеят в дадено пространство, защото някакси като цяло ние имаме отношение към всяка една точка от града, но и сега в миналите седмици, когато тук бяха представители на третия район на Париж, говориха за това колко е важно в реконструкцията на централна градска част и обновяването на пространства с стари сгради да участват активно жителите. И в този смисъл отчитането на интереса на хората, които живеят конкретно на мястото, от изключителна значимост за града ни.
Аз, разбира се, ще се включам активно, надявам се и моите колеги в задаваните от вас въпроси, но това, с което искам да приключа, е да кажа, че специално в културната сфера промените, които настъпиха, са благодарение единствено на този много активен диалог с представителите на различните творчески и граждански организации. Това е широк консултативен процес, който отнема време, но води до решения, които дават не само реални партньорства, но и областяват представителите на гражданския сектор в управлението на града. Веднага давам за пример и може би ще оставя повече възможност за дискусия, че благодарение на този процес миналата година творческия съвет, който иначе беше представен само от творческите съюзи, представители на творческите съюзи и професионални такива, вече в него активно работят и представителите на независимия творчески сектор. Убедена съм в това, аз съм учител, така че за мен диалога е изключително важен. Активното присъствие и участие дава възможност на всяка една от страните да се учи, да подобрява процеса и за това е необходима действително конструктивен диалог и дискусия, която да дава и възможност за постигане на решения. Аз тази вечер чух повече критики и разкази на проекти, които иначе знаеме от времето и сме си ги разказвали много пъти. Очаквам повече предложения за конструктивен диалог и нови решения, които да дават възможност на града да има усещането, че ние работим заедно и градим града си, развиваме града си заедно.